Крокодилите гълтат камъни. Смята се, че камъните в стомаха на крокодила помагат на тези едри животни да смилят храната, тъй като на практика те не дъвчат. Това поглъщане на камъни на научен език се нарича геофагия. Бръмбърът може да живее 9 дни без глава, след това умира от глад. Бълхата може да надскочи собствената си дължина 350 пъти. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Т-13 и днес ще ви разкажа за някои неща, след които ще останете с отворена уста. Преди да започнем, се абонирайте за канала и се включете към банката, за да ви известява за новите видеа. Сега харесайте и ако искате да ме подкрепите, можете да си поръчате от моите продукти. Линк за тях оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. А сега, нека започваме. Окото на щрауса е по-голямо от мозъка му. Те също завират главата си в пясъка, за да търсят вода. Най-многобройното същество на планетата е мравката. Над 10 квадратилиона индивида. Те могат да оцелеят до 2 седмици без вода. Животното с най-голям мозък, с отношение в тялото, е мравката. Мамбата е най-бързата змия в света. Тя развива скорост до 11 км в час. Паяжината е най-здравата нишка, открита досега. На остров Заводовски е най-голямата колония пингвини. 2 милиона индивида, антарктически пингвини. Крякането на патиците няма ехо. Това явление все още няма обяснение. Пиявиците имат 300 зъба. Слонът е единственото животно с 4 колена. Той може да събере в хобота си до 10 литра вода. Те могат да помиришат вода от 5 км. Най-тежкият слон е бил претеглен в Ангола през 1956 година и е тежал 12 тона. Слоновете са единствените животни, които не могат да скачат. Охлювите отделят безцветен секрет, който оформя защитна пътека под тях. Секретът е толкова ефектен, че охлювът може да пълзи по острието на бръснач. Китайският охлюв има 15 000 зъба. Къртицата може да прокопае тунел за една нож, дълъг 76 метра. Козината на бялата мечка има свойството да превръща в топлина 95% от падналите върху нея слънчеви лъчи. Хрътките виждат по-добре от която и да е друга порода кучета. Няма две зебри с еднакви шарки. Гигантската сепия има най-големите очи на земята. Делфините спят с едно отворено око. Те имат вкус, но не и обоняние. Шимпанзетата, делфините и хората са единствените същества, които се разпознават в огледалото. Птиците, най-голямата височина лети дивата гъска. Забелязана е на 9500 метра. Хатерия. Това е вид гущер, който има 3 очи. Ако разкъсате дъждовен червей на 2 части, той не умира, а се превръща в 2 отделни червия. Най-дългата змия е анакондата, която може да достигне до 10-11 метра дължина. Преди 4000 години наказанието в Египет за убийство на котка било смърт. Котките не спят. Мустаците им се почиват и дишането се забавя. Кучетата се споменават в Библията, а котките нито веднъж. Когато умират, обикновените домашни мухи издават силен звук с висока чистота, която не може да се улови от човешкото ухо, но кучетата го чуват. Нощните пеперуди нямат стомах. Колибрито е единствената птица, която може да лети назад. Кълвачът може да кълве със скорост 20 удара в секунда. Езикът на хамелеона е 2 пъти по-дълъг от тялото му. Тигърът е най-големият бозайник от семейството котки. Обикновената златна рибка е единственото животно, което може да вижда инфрачервена и ултравиолетова светлина. Кенгурото не може да върви назад. Лебедът е една от най-тежките летящи птици. Той може да кацне единствено върху вода, като използва краката си за спирачки. Плъхът е животното най-дълго издържащо без вода. Хипопотамите раждат под вода. Когато жирафът ражда, малкото пада от 1,5 метра височина. Птиците не спят в гнездата си, въпреки че от време на време си почиват там. Акулата е единствената риба, която може да мига едновременно с двете очи. Скъпи приятели, неусетно стигнахме до края на видеото. Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, се абонирайте за канала, харесайте и ако искате, може да си закупите от моите продукти. Линк за тях
Отново ви казвам, оставам долу в описанието. Довиждане и до нови срещи!